Ама още малко, да. То капак е малко. Я да видим какво се готви тук. Това е закуската. Закуската е байба. Едната е по-италиански. Едната е по-италиански, другата по-български. Как се казва това ястие италианското? Фритата. Как? Фритата! Добре. Фритата! И другото пържат се Филийки. филийки. И с какво ще ги ядем тия филийки? С чубричка. С бира стават ли? С чубричка, с шоколадче. С какво друго още? С сладкол. От ягоди, къде Весето го прави? Пазарджик. Обаче тя го изпитва. Я да видим. Бързо да ни се изяде. Васко, какво правиш ти? Аз ще храна костюм. Всеки си има задължение. Жените хранят мъжете, аз храна костюм. Ти храниш коца. Я да видим как ще я храниш. Я да видим коц. Дали ще яде. Да видим коца дали ще яде. Коца нещо се назландисва. Вече усеща нещо. Тя чува всичко. И ни познава гласовете. Тя шапне. Ако почне да яде. Ето усеща го. Ще почне си. Ба. Нещо се назландисва. Какво беше това говорене до 2 часа? 3. Олигна. Тук младежите играят табла. Защо, че не знаете? Изобщо цари безгрижие и романтика. Баба Тита мейчиници. Толкова и гласиха, а това е снощния злополучен гърнето от фасула. Я мръдни капака да такова. Да снимам гърнето. И който ще се доварва. Водата извря, фасула суров, дрънка. Има хора, които още не са станали. Очакваме всеки момент. Да, очакваме включване. Така, нагоре. Тана се наслаждава на последното си ставане. На нас копалатката. Илянка сега става сънина с един ръкав. А Ванката още не е станал.